свят, в който сме свикнали да ни казват, че грима е света, всъщност аз съм тук да ви кажа, че всъщност се изисква много сила да можеш да се оправяш всяка сутрин пред огледалото, да се гримираш, да се чувстваш красива, да се приемаш, да приемаш всяка една част от себе си, която харесваш и да знаеш как да я подчертаеш. И смятам, че всяка една от нас трябва да развие тази връзка с себе си, да се познава и да се обича. И може би за всички тези години осъзнах, че една от най-големите цели, които имам, е да се накарам